Спокойно и без сериозни нарушения протече изборния ден в община Белоградчик. Общо 5027 души по избирателни списъци имаха право да упражнят правото си на вот. За целта бяха сформирани 18 секционни избирателни комисии, като 8 от тях бяха в град Белоградчик, а останалите в населените места от общината. Имаше и една подвижна избирателна секция, която обхващаше Скалния град и още 4 села. Петима бяха кандидатите за кмет на община Белоградчик на проведените местни избори. На тези избори за кмет на кметство се гласува и в село Рабиша. 4 са сборните секции. Това са Вещица, в която гласуват селата Вещица, Струин дол, Върба и Сливовник. Статевци, там гласуват Статевци и Крачимир. Чифлик, гласуват Чифлик, Пролазница и Праужда. И Дъбравка, традиционно от няколко мандата вече, там се гласува и от Струин дол. Превоза се осъществява, е осигурен от общинска администрация. На база 100% обработени протоколи от секционните избирателни комисии, с най-висок резултат от първия тур на местните избори в община Белоградчик е Боян Минков, издигнат от местна коалиция БСП за България, НДСВ, Новото време, ДПС, Български възход, Движение Гергьовден, който получи 1432 гласа или 47,99% от вота на избирателите. На второ място се нарежда досегашния градоначалник Борис Николов, издигнат от коалиция Продължаваме промяната Демократична България, който спечели 1083 гласа или 36,29%. На трета позиция остана кандидатът за кмет Емил Цанков, издигнат от СДС. След него се наредиха Неофит Петков от ГЕРБ и Вера Александрова от Възраждане. Така над преварата за кметския стол в Белоградчик между Боян Минков и Борис Николов продължава и в неделя, 5 ноември.